Тошев. Сега преминаваме и към основната тема в днешното ни предаване. Това е незаконните паркинги на държавните институции. Гост в студиото на телевизия СКАТ е общинския съветник от СДС и член на Постоянната комисия по обществен ред и сигурност Стефан Иванов. Добър вечер. Здравейте. Най-напред искам да ви благодаря, че приехте да участвате днес в нашето предаване и че вероятно сме ви отделили от съпругата и от семейството, за да отбележите заедно 8 март. Още веднъж ви благодаря. Как ще коментирате поведението на вашите колеги по отношение на журналистите и по отношение на други ваши колежки общински съветнички? Първо, с риск да засегна някого, вероятно и вас, аз не намирам особена тържественост за днешния ден. Намирам го за малко изкуствено измислено цялото това псевдовеселие, което цари. Но това, да кажем, е мое лично мнение. По отношение на моите колеги, единственият коментар, който бих могъл да направя, е, че аз лично бих се държал малко по-внимателно. Не само от гледна точка на това, че се коментира с жена, а от друга гледна точка, все пак това са публични личности, публични отношения. Считам, че, тъй като аз познавам колегите, не мисля, че това е техният основен начин на поведение. Надявам се това нещо, което показахте, да е било някакъв инцидент. Пак казвам, това, което аз единствено мога да коментирам, е, че аз лично бих се въздържал от подобни изяви. И ние така се надяваме и се надяваме те да прочитат етичния кодекс. Имате ли представа дали е сезирана комисията по етика? Ами това, което прочетаха колегите от групата на БСП на последната сесия на Общинския съвет, беше именно това, че те ще го направят официално по надлежния ред. Така че мисля, че това нещо ще стане. Добре, сега вече да преминем наистина към основната ни тема. Преди да коментираме незаконните паркинги на държавните институции, аз предлагам да видим един репортаж, който е поредното доказателство, че Столичната община явно няма волята да се справи с транспортните проблеми, автомобилните задръствания и паркирането в София. Въпреки многократните декларации от кмета на ГЕРБ Йорданка Фандъкова, че транспортът е приоритет за 2010 година, именно мнозинството от ГЕРБ задълбочава тези проблеми с абсурдните си решения. Едно от тях касае Испанското посолство в София. Колеги, нека видим видеорепортажа. 37 гласа за, 1 против и 10 въздържал се, Столичният общински съвет реши да затвори с бариери улиците в района около Испанското посолство, а именно улиците Васил Априлов и Шейново. Искането е под предлог, че Испания ще се превърне в терористична мишена, след като пое председателството на Европейския съюз от началото на годината. Въпреки че улиците са публична общинска собственост, заместник-кметът по транспорта внесе Столичния общински съвет доклад с незаконосъобразните и нецелесообразни испански претенции. Ако следващата държава, председателстваща Европейския съюз, поиска да се затворят улиците с бариери, по примера на Испанското посолство, до кога ще ги затваряме улиците? Вероятно такъв един случай ще бъде разглеждан пак в рамките на неговата индивидуалност, на възникнала необходимост и тогава ще бъде взимано и конкретното решение по този въпрос. Ако аз преценя, че с оглед естеството на моята работа има реална заплаха върху мен, ще затворите ли улиците, на които аз живея? Аз ще ви кажа кои са. Не се затваря улицата по искане. Ще поставите ли бариери? Само на посолството на Кралство Испания. Пак казвам, че се прави и по искане на специализираните органи. Единственият, който гласува против затварянето на централните софийски улици, което ще затрудни още повече трафика и живущите в района, бе независимият общински съветник Данчо Хаджиев. Временните ограничения, затваряне на улици, стават у нас постоянни. Когато започна войната в Ирак, временно се преградиха от съображения за сигурност улиците пред Американското посолство и резиденция и пред Английското посолство, да дори и пред Израелския културен център. И вече 10-та година са там. Се обяснявате факта, че вие бяхте единствения общински съветник, който гласува против? Как се го обяснявам, че опозиция няма. Просто каквото гласува ГЕРБ, всичките се обединяват около него без да мислят. Подкрепят. Ако България стане председателстваща Европейския съюз, дали ще бъдат затворени улиците около българското посолство някъде в Европейския съюз, попита риторично общинския съветник Данчо Хаджиев.
Как гласувахте вие, господин Иванов? Гласувах за и гласувах убедено. Мога да ви разкажа след това защо. Защо гласувахте? Но ви предлагам, ако искате, преди да мина в частния случай, да разгледаме общия случай. Според мен всичките действия подобни трябва да се подчиняват на единен регламент. Този единен регламент, по случайност, малко иронично казано, защото обикновено нещата не са достатъчно добре разписани, в конкретния казус го има разписан. Гласувах за, поради това, че парадоксално, може би, Испанското посолство е единственото посолство, подчертавам, единственото посолство, което е решило да спазва този регламент по надлежния ред. Той е изпратило до Столичния общински съвет своята молба със съответните писма на институции към него. В случая на шефа на главната дирекция за борба с организираната престъпност. Има много други посолства, не знам дали сега точно е уместно да ги цитираме, които имат преграждения пред тях, преградили са публична общинска собственост. Абсолютно уместно е да ги цитирате. И въпреки, например, посолството на Великобритания, което е заградило една голяма част от улица Московска, една централна улица, аз не казвам, че тези бариери обязателно трябва да се махнат или нещо такова, или пък най-малкото аз съм човека, който ще каже дали има риск за това посолство или не. Има си органи, които това нещо го правят. Но в края на краищата част от достоинството на българите и на хората, които те са избрали, било в парламента, било в Общинския съвет, в случая в София, трябва да се зачита. Тоест ние сме изпратени там, за да можем да защитаваме интересите на гражданите. И когато някой иска да направи нещо, в случая ограждане на публична общинска собственост, единственият начин, по който би могъл да го направи, това е решение на Столичния общински съвет. Няма друга процедура. И всъщност единственото решение на Столичния общински съвет от миналия мандат, когато аз бях председател на Комисията по обществен ред и сигурност към Общинския съвет, беше именно за Испанското посолство. Бяха проведени всички съгласувателни процедури, включително с Външно министерство, и за това аз гласувах за. Убедено казвам, че гласувам за. В същото време, вие вероятно сте били, аз направих доста остро изказване в залата, защото считам, че с много благовидни поводи се заобикалят много сериозни правила, които ние сме утвърдили. А именно, понеже големия проблем, за който говорих в залата и мисля, че днес ще поговорим основно за това, това е незаконното ограждане или заграбване на публична общинска собственост. Да, само че преди да преминем към тази тема, вие много добре знаете, че на Шейново, където е Испанското посолство, се намира и родилния дом Шейново. Да. Постоянно там се изписват родилки с деца, постоянно има роднини, близки приятели, щастливи от събитията. Това изключително много затруднява достъпа до болницата. И не смятате ли, това е единия ми въпрос. Втория е, не смятате ли, че по примера на Испанското посолство, след това ще постъпят и други посолства, чието страни председателстват за следващ период Европейския съюз, и това ще се превърне в един прецедент, оттам порочна практика, и така след като ние веднъж сме разрешили на Испанското посолство, с какъв мотив ще откажем на следващата страна, която председателства Европейския съюз? И да започна от втория въпрос, защото той е по-важен. Считам, че такъв автоматизъм е абсурден. Значи няма как, заради това, че днес едното посолство има тези заграждения, да считаме, че след това, когато председателството се смени, а то често се сменя поради правилата, които са в Европейския съюз, това нещо трябва автоматично да върви. Затова моето изказване беше изключително остро и той искаше просто да се въведе някакъв ред и някакви правила. Не може всяка една служба от МВР, моето уважение към всички тези борци за свобода и за ред в държавата, не може всяка една служба в МВР да пише по едно писмо на общината и ние там като някакви фелфебели да гласуваме и да казваме да, добре, защото съгласете се, че никой човек, който е изпратен в Общинския съвет, когато идва становище от страна на съответните специализирани органи, че има заплаха за определено посолство, не би си позволил да претендира, че той има по-големи познания от съответните служби и да гласува против, и утре, когато стане нещо, той да носи, дет се казва, и вътрешно да има някакви притеснения заради това, което е направил. Но е много важно, когато се правят тези неща, да се правят по един смислен ред. Аз предложих на ръководството на Столична община и днеска приятно така с задоволство разбрах, че това нещо е възприето, да се направи една междуведомствена група, в която водещо да бъде не МВР или която да било служба на МВР, на които, разбира се, най-лесно им е да кажат, дайте да заградим всичко, защото това нещо им облегчава дейността. Аз ги разбирам. Сигурно, ако съм аз министър на вътрешните работи, и аз така бих направил. Но Външното министерство, това, което в случая за посолствата, би трябвало при една междуведомствена група с активното участие от страна на Столичната община да се направи един преглед обстоен и да се